Здравейте, приятели, един поздрав специално за любимата ни фирма ST6. Поздрави за всички IT-та, пожелавам ви честит рожден ден, всичко най-добро, много резерви в сметката, чевермета в новия офис, да има големи купони и се надявам да ме поканите на някой от тях и мен. Това, което искам да ви пожелая, е да продължите да правите импакта, който правите, не само за клиентите и за екипа, който работи, всички хора, които сме успяли да се докоснем до вас по някакъв начин. И вие го правите, всъщност вие го правите всеки ден. Много сбирки на маса и уиски. Мисля, че е ясна задачата. Пожелавам ви да си намерите хора, които да ги затрупате с работа, докато вие си хапвате и пивате. Пожелавам ви го. Пожелавам ви да се забавлявате. Пожелавам ви да сте такъв сплотен екип. Здравейте, приятели от ST6. Честит рожден ден! Бъдете здрави вие и вашите любими хора. Продължавайте все така смело да отстоявате ценностите си и нещата, в които вярвате. Пожелавам успех на вас във всички бъдещи начинания. Когато ми попадне един от вашите постове, вида, примерно, наскоро беше Христо на мотора, или пък бяхте направили някакви супер готини локдаун сървайвал худита, гледам от време на време, ми се появява Митко, ухилен до уши, рекрутва, или пък Стефан и Иво, когато по някакъв начин образоват IT общността да се самоорганизират. И така ми става лекичко на душата. Така че продължавайте в същия дух. Пожелавам ви много здраве, енергия, вдъхновение, за да правите това, което правите от душа и от сърце. Честит рожден ден, приятели! Доказахте, че няма невъзможни неща. И сега, 4 години по-късно, когато погледна къде сте и какво сте постигнали, си изпълвам с гордост. Гордост, че в този забързан свят, ориентиран предимно към финансови резултати, съществува компания. Българска компания, за която хората в екипа са на първо място. От целия екип на ресторант Къщата ви желаем да бъдете много здрави, много работливи, много щастливи, много любов за вас, много късмет за вас, за нашите най-добри клиенти. 666. На всеки един от вас пожелавам успех във всяко едно начинание. Честит рожден ден и на здраве! Вярвам, че най-доброто за вас предстои.